по-късно. Всички до Чикагото отпред. Отделени, трънчителен кухо. Не сте отбор, а Сбирщайн. Хвали линия, удари другия. Издишате тъжно като пробити гайди. Златните ви бият като тъпани трета седмица подред. Цял ден си мисля само за това, как да закрия вашето отборче. Черни сте ми, черни, тъмночерни. Но, има светлина в тунела. Евгений, Рашев, слави курката. Също ти е при тях. Може да е при нас ли? Евгений, ти си голмайсторът на зорът. Спечели 2 имунитета. Асистира на Словена за 3-я. На теб разчитам да спасиш платините от изчезване. Ще трябва да превърнеш какафонията в симфония. И да ги накараш да свират по моите ноти. Ще можеш ли? Не мисля, че ще е лесно, но ще се опитам, разбира се. Няма научи. Засними пред моя. Евгений, Рашев, ще приемаш ли тази куртка от мен? как мога да ви откажа, шеф? Не можеш. Не мога. Славичина. Благодаря, шеф. Заповядай. Добре дошъл. Куртия. Аз не мога да повярвам, че Евгений отива в други отбор. Не ми е гадно, по-скоро за неговото дело отива.